Eklavya Gupta, senior editor for Europe and Africa. Eklavya Gupta, старши редактор на петролните новини за Европа и Африка в S&P 500, ще дискутира с нас цените на петролните пазари. Еклавия, радваме се, че сте с нас. Много ви благодаря. Радвам се и аз да съм с вас. Както знаем, Съединените щати инициираха международно сътрудничество срещу високите цени на петрола и така бяха освободени десетки милиони барела от резервите на големи потребители на енергийни ресурси. Как гледате на това сътрудничество? Изненада ли ви постигнатия синхрон? Смятам, че това е едно от тези събития, когато прецедента от Съединените щати показва, че ще предприеме по-големи стъпки, ако ОПЕК плюс не вземе благоприятно решение. Интересното е, че това беше водено от Съединените щати. В исторически план Международната енергийна агенция прави подобно освобождаване от резервите, но това е ситуация, в която трябваше да има отговор. ОПЕК плюс винаги са дирижирали сцената. Това беше почти като игра на шах. Интересното в случая е, че все още не е ясно колко дълго ще издържи това освобождаване от 50 милиона барела. Останалите държави, които са Индия, Япония, Южна Корея, Китай, също освободиха от своите резерви, но все още не е ясно до кога ще издържи. Това не е голямо количество, но е ясно, че ОПЕК плюс трябва да бъде още по-предпазлив. That case, До кога тези стратегически количества ще имат положителен ефект върху цените и върху баланса между търсенето и предлагането, след като знаем, че тези страни са нетни вносители? На едно ниво решението на президента Байден свали цените, защото той намекна, че ще направи нещо. Тогава цените спряха да преминават в горните граници на цените. Така че в този смисъл той направи това, което искаше да направи, да покаже, да свали цените на бензина за потребителите. Така че ще има подобни действия, насочени от тези държави. Другото е, че вариантът Омикрон изплаши пазарите. Миналата седмица цените паднаха с около 10 долара за барел. Има известна несигурност, което означава, че през следващите седмици ще видим волатилни цени при петрола и всяка негативна новина ще доведе до инфлация, защото не се завърнало търсенето от 2019. До каква степен това сътрудничество постигна целите си или Омикрон услужава анализа? Това е точно така. То постигна целта си, ако целта е била да се свалят цените на петрола. Знаем, че това беше основната цел на Съединените щати. Президентът Байден, не забравяйте, направи един много пазар, важен ход за вътрешния пазар. Той направи този ход два дни преди Деня на благодарността. Той заяви, че не трябва да са толкова високи цените и взе на прицел Саудитска Арабия и Русия. В този смисъл и ние имаме вече допълнителен проблем с Омикрон и все още има очаквания представянето, предлагането да се увеличи следващата година. Все още е трудно да се каже какво ще е въздействието на Омикрон, например, забраните за пътуване върху самолетното гориво, знаете за забраните за пътуване, но все още е рано да се каже. Как гледате на тази акция? Като на еднократен демонстративен акт или като на механизъм, който ще бъде задействан периодично над определени ценови равнища? Много добър въпрос.
В миналото сме виждали, че е бил използван, но не много често, когато се освобождава такова количество, то е за да се компенсира недостиг. То беше свързано в случая с сваляне на цена. През 2011 по време на гражданската война в Либия също бяха освободени резерви. Смятам, че Съединените щати, ако продължат да го правят, това ще бъде много проблемен въпрос, но всичко зависи как ще се развие следващите няколко месеца и дали цените ще продължат в такъв мечи пазар. Но ОПЕК плюс също обмисля как да реагира на това. Знаем, че те решиха да продължат с увеличението на продукцията. Но ще бъде много интересно. Може ли това сътрудничество да бъде институционализирано или е много рано за подобни смели политически действия? Определено усещането беше за политически ход, но ако знаете, че от вчера Белият дом заяви, че те са в конструктивни разговори с Саудитска Арабия и някои от другите производители от ОПЕК, това ни дава усещането, че се приближаваме към сходни мнения на двете страни. Знаем, че Саудитска Арабия е много ключова съюзник на Съединените щати. Видяхме известно опъване между отношенията им, след като президента Тръмп вече не е на власт. Но мисля, че сме в ситуация, в която петрола, който освобождават Съединените щати, няма да бъде освободен наведнъж, а ще бъде освобождаван постепенно, вероятно през следващите 4 месеца. Но не се знае колко време ще отнеме в крайна сметка това. 3 или 4 месеца. Това сътрудничество променя ли по някакъв начин логиката, по която работи световният пазар на петрол и търсенето на петрол? Интересно е, че всичко се свежда до това как ОПЕК ще продължи да увеличава производството си всеки месец. Ако продължат да го правят, имаме ситуация в момента, в която се очаква пазара да бъде разхлабен в началото на следващата година и по-късно да се затегне. И възниква и въпроса за Иран, ако там се постигне сделка, което все още е доста несигурно. И една седмица има добра новина, друга лоша, но Иран би могъл да внесе сериозна промяна на петролният пазар, защото има да предложи количество. Това би могло определено да нараснат шансовете за добрата сделка с по ядрените оръжия и тогава вече вероятно ОПЕК плюс ще трябва да променят стратегията си. Протестната акция на основните клиенти на страните в ОПЕК плюс оказа ли влияние в процеса на вземане на решение за добивите? Вчерашното решение ли имате предвид? Да. Да, мисля, че определено това ги накара да се замислят малко повече как да подколят стратегически. ОПЕК плюс, водено от Саудитска Арабия и ОПЕК плюс решиха да са по-предпазливи, така че това ще бъдат решения, които ще се взимат всеки месец. Но вчерашното беше интересно, защото те казаха, че могат да се срещат още следващата седмица, ако има важни новини, свързани с Омикрон. Така че за сега те ще продължат да гадаят, защото в момента продължава освобождаването на тези количества петрол. Така че ОПЕК плюс предстои да взима такива решения, но те за сега решиха все пак да запазят ръста в производството, но анализът показва, че ще има значително нарастване на предлагането през първото 3 месече на следващата година.
Така че те ще продължат да не променят добивите през дори и през февруари, ако продължаваме да виждаме нарастване на търсенето на петрол. Но всичко това са едни големи ако. Накрая искам да ви попитам, имате ли идея в какви ценови граници ще се концентрира конфликта между ОПЕК плюс и водените от Съединените щати коалиция? Много интересен въпрос и аз смятам, че цифрата винаги ще се променя. Защото когато цените са 80% за барел, клиентите искат да е 65-70. Мисля, че около от 80% долар за барел е идеалната цена, защото глобалната економика се опитва да се възстанови от глобалната пандемия. И имаме нарастване на инфлацията, така че 65-70 долара е ценовата граница, в която биха се срещнали производители и клиенти. Защото всяка економика иска да се възстанови от щетите на пандемията. Еклавия Гупта, много ви благодаря още веднъж, че бяхте с нас. Беше удоволствие. Много благодаря.